Здравейте отново с вашите въпроси, скъпи приятели. Никола Николов изпраща въпрос, който е свързан с това дали е възможно в Формула 1 пилотите да използват различни типове гуми на предната и на задната ос, как би се отразило поведението на колата, примерно с хард на задната ос и софт на предната ос, дали това изобщо би могло да се осъществи и как всеки може да го използва в крайна сметка, дали действително не са спазили Red Bull и Aston Martin, препоръките на Пирели в Баку. Цялата тази тема беше много силно разисквана в дните около Гран-при на Франция. Значи не, правилата не позволяват използването на различни типове гуми върху предната и задната ос, дори не позволяват използването на различна гума от въпросния комплект, който е много стриктно и специално означен от Пирели за това, че принадлежи на даден автомобил. Не може и между автомобилите да се разменят гумите. Просто всички комплекти гуми, 13 на брой за състезателния уикенд, са специално маркирани и се използват по определена схема. След първата тренировка два комплекта, два комплекта във втората тренировка, два комплекта в третата и вече от тук с част от гумите се връщат, част от гумите остават за квалификация, за състезанието. Всички тези неща са много строго регламентирани, нищо не може да се пипа. А след събитията в Баку, сега има изключително завишени изисквания по отношение на контрола, който и Пирели, и ФИА налагат на параметрите на тези гуми. Значи особено на налягането в тях, което се задава от Пирели и с специална директива на рейс контрола, всеки състезателен уикенд, един вид тези стойности, за които толкова много говорим, стават задължителни за екипите. Проблема в Баку и в някаква степен цялата така ситуация се създаде от това, че и самите Пирели признаха, че гумите на Астън Мартин и на Ред Бул почти 100% са отговаряли на изискванията, които Пирели има като минимално налягане в момента, в който тези измервания са били направени. Но сега вече идва следващата интересна тема. Тези изисквания обикновено се проверяват тогава, когато гумите още дори не са качени на автомобилите, че след това на стартовата решетка сега от Франция на сетне има много по-стриктен контрол, но с определени действия, да речем, сваляне на одеялата малко по-рано, дори гумите да са били точно на границата, така както изискват правилата, като свалиш гумите повече от 30 секунди, нещо, което вече не може да се прави, сега може максимум 30 секунди, след като си махнал одеялата, трябва директно автомобила да излезе от бокса, защото ти можеш по този начин да охладиш гумите, като ги охладиш пада налягането, те стават по-меки, контактната плоскост се увеличава и печелиш предимство. Така че не случайно бяха въведени всички тези мерки в частта за спазване на минималните изисквания за налягане в гумите. Но няма никакви конкретни доказателства Пирели за това, че отборите, както беше написано в самия прес-релиз на Пирели, са слезли в работния режим, в използването на гумите под изискванията, които марката е дала. Тоест, няма доказателства, да, те имат подозрения, те смятат, че това е причината за скъсването на бордовете на гумите от движението на трасето в Баку, но тогава, когато ти не стъпваш върху конкретни цифри, върху някакъв начин на мониториране на гумите, който да доказва 100% вината на тези отбори, факта, че те не са спазвали правилата, няма как да бъде получено и някакво наказание, каквито също тези имаше, че трябва да бъдат наказани. Самия факт, че пилотите им загубиха, особено Макс Верстапен спечелени състезания, беше достатъчно голямо наказание, ако действително това е причината. Защото пък от Астън Мартин и от в крайна сметка Red Bull казаха, че в нито един момент на състезанието не са слизали под тези минимални
нормални нива на налягане в гумите. След това ги дигнаха за Франция, знаете това пък какви проблеми създаде. Тъй, че тази тема ще продължи да бъде много интересна за следващата година вече, за да се избегне напълно каквото и да е съмнение в тази посока. ФИА ще постави свои собствени датчици, които ще следят и с инфрачервена светлина и по всякакъв друг начин начина на работа на гумите в реално време. Така както сложих един допълнителен дебитомер, който е между резервуара и системата за впръскване на горивото в автомобилите, който изпраща данни само до ФИА, така ще има и подобна система, която в реално време ще показва на ФИА дали гумите са с налягането, което я изисква Пирели, но това ще стане от следващата година. За сега просто Пирели дигат още наляганията в гумите и тогава, когато пък вече гумата влезе в състезателни условия, обикновено трудно става да падне под тази стойност. Но игрите са много винаги сложни в Формула 1 и винаги федерацията реагира тогава, когато по един или по друг начин има някакво съмнение за това, че не се спазват правилата. Пак се връщам на това, че в статично състояние тогава, когато нещата са били мерени и при Баку, всичко е било според правилата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.